анонсиран професор Христо Мермерски, специалист по лечебно хранене. Каним го в студиото него от време на време, така поне един път в сезон, за да даде разяснения за това как да сме по-здрави. И той през цялото време ни казва никакви лекарства, никакви хапчета. Само с храна може да се лекувате. Поредна порция препоръки, аз млъквам. И даваме думата на професор Мермерски. Добре дошли. Добър ден. Аз обаче искам да започна с нещо, което не се знае. Това е, че бащата на съвременната медицина преди 2000 години, впрочем преди повече от 2000 години, изказал една уникална мисъл, която гласи: нашата храна трябва да бъде нашето лекарство и нашето лекарство всъщност трябва да бъде нашата храна. Сега, в България, макар че се кълнат лекарите в Хипократ, всъщност ние имаме медицина на синтетичните лекарства. Аз се занимавам 56 години с здравословните храни, здравословна храна и народна и природна медицина. В нас почти не се знае какво е това народна и природна медицина. Природната медицина има 4 основни направления. Едното, което е уникално, това е, че ти, хранейки се, можеш да се излекуваш от над 200 заболявания, изпитвайки удоволствие от това нещо, вместо да пиеш хапчета и вместо да, ако си била в болница по някакъв случай, да видиш каква отвратителна такива диети им се дават. Сега, това е първото основно направление. И тая книга, която днес ще говорим, и когато ще си подаря на тебе и на Виктор. Как да се лекуваме и запазим здравето си чрез хранене с здравословни храни, тук включително има и телефони. Ми казахте на хора, които са се излекували. Но за да започнем с примерите, нали? За това сте ги донесли всички тези продукти, включително и някакво... Първото нещо, което е, че съвременната медицина не е в състояние да лекува кръвното налягане. Има хапчета. В целия свят няма лекарство за лечение на кръвно. Природната медицина го лекува ето с това нещо. Какво е това? Всека сутрин. Те са 5-6... Не, кажете, защото предния път загаднахте. Така. И след това се взриви мейла ни, телефона ни. Какво е това сега? Първо вземате 400 грама, 450 грама чесън, обелен, и вземате и 3 лимона. Смилате ги. След като ги смилате, слагате мед. Но само вътрешността на лимоните? Да, и корите. И корите също са много полезни. След това към тях слагате прополисова тинктура, след малко ще се спреме на нея. След това слагате орехови ядки и след това слагате и канела. И всичко това се пасира? И всичко това се пасира. Става много вкусно, ще го видите. Още повече аз нося, ако искате, тук този хубав екип да го опитат. Така. Да, наистина мирише вкусно. Да, така. Сега, второто нещо, което е интересно, ето това нещо, виждате ли го? Какво е това? Има едно заболяване, улцерозен колит. Здравната каса отпуска 20 000 лева, от които вие трябва да дадете 6666 лева. Ние сме създали ето това нещо, което е комбинация между няколко съставки. Първо, 400 грама мед, хубав полифлорен, 400 грама зехтин, обаче отвържен, и една 10 грама слагате от дъвка, медицинска дъвка. Каква е тази медицинска дъвка? Тя се продава по аптеките, да. Продава се, добре. Така, като се размеси това нещо, сутрин на гладен стомах, като вземете, още повече, че една жена ми написа писмо, аз няма време да го прочета. 20 години професора казва, аз не може да ядам нищо друго, освен мляко. Един плод, ако изям, след това е жестоко. Защото улцерозни колит е възпаление на дебелата черва. Това значи, че да прощава така, за да толкова малко конкретно. Всъщност човека ходи всяка сутрин, не всеки ден по 7-8 пъти кръв. И всъщност, ако той не се лекува, идва момент, когато се отива на много страшно заболяване. Така че, ето го това нещо за 7 лева и половина. Нали? Тук аз съм взимал малко. Долу толкова струват продуктите, така ли? За 7 лева и половина. Даже по-малко. Ето го. Мед, зехтин и медицинска дъвка. Така. Второто нещо, има нещо много страшно за България. Ние миналата година имаме инсулт 50 732 човека. Толкова имаме и хора, разбрали се, от инфаркт. Ако ние не решим въпроса с кръвното налягане... Тоест причината? Да, причината. Тогава се получават
инвалиди хора, даже има някои хора, които изпадат в кома по 10, по 7-8 години. Сърдечно-съдови заболявания, за съжаление, винаги сме в първите редици, не само в Европейския съюз. Има и още един факт, който е интересен. Това е, че ние всеки ден имаме над 100 човека, като заболяват от ракови заболявания. А виждате ли го този продукт? Много малко хора знаят, че той съдържа химично съединение, наречено ликопен, което предотвратява развитието на канцерогените в началната фаза на тяхното развитие. Завърши изследване на Световната здравна организация през 6-7 години, което казва, че ако искаме да намалиме заболяванията, раковите заболявания, независимо от какво направление са, ние трябва да консумираме не по-малко 400-500 грама плодове и зеленчуци. Сега, това нещо, като го гледаш, Ани, в него, освен този ликоплен, който се опитват да го концентрират, за да може да унищожават канцерогените, в него се съдържат огромни количества два от витамините. Единият витамин се нарича С, другия витамин се нарича А. Тези витамини имат антиоксидантно действие. Тоест, ако ти всеки ден изяждаш по един такъв домат, който го разрезваш на малки резенчета, сложиш в една чиника и сложиш зехтин отгоре, ти решаваш много въпроси. Първо, ще имаш хубава кожа, каквато сега, даже още по-хубава ще я направим. И второ, витамин С. Това са двата витамини, които са силно изразено противораково действие. Към тях, като прибавиме и къде ми се загубиха? ето ги. Слънчогледовите семки. Следващия витамин, който е уникален по своите качества. Това е слънчогледовата семка. Имам и тиквено семе. Къде го сложих? Ето го и тиквеното семе. Значи тиквено и слънчогледово. Какво ни давате? Ако ти издеш днес 40-50 грама, ти осигуряваш витамин Е. Витамин Е е един от с най-силно изразено противораково действие, затова, защото освен това той е витамин на размножаването. Така че тия три витамина, обедени в едно, от една страна забавят старението, от друга страна те решават въпроса с противораковото действие. Или ние имаме, сега не искам да се хваля, защото ще стане много така, но ето вие вземете това нещо. Виждаш това? Какво е това? Това е хума, която е стояла не по-малко от 20 дни на слънце. Ако имаш херпес зостер, няма нужда да ядеш да пиеш антибиотик. Затова, защото антибиотика не действа на вирусите. А той, като се намаже мястото, след 3-4 дни, то свръшва. Да вземем другия пример. Ето го това нещо. Това е прополисова тинктура. 30%. Която вие много хвалите, има и навсякъде в аптеките на много прилична цена. Така, тя е 2-3 лева. Какво е интересното? Интересното е, че вие, ако имате възпаление на венците и с извинение тече кръв от тях, като ги натиснете, ако онзи ден ви се обади една жена, казва: професоре, да сте жив и здрав, намазах се 5 пъти и спря кървенето на зъбите. Защото ако не спре кървенето, тогава преминава в парадонтит. Като мине в парадонтит, тогава падат зъбите и вие сте видели много хора, само един зъб тук има отпред. Това е по тая причина. Другото нещо е, че ако на твоя син, който расте сега, седмично един път намазваш с този прополис, то след това той няма да образува зъбен кариес, няма да му махате. Зъбите се намазват. Да, зъби. След това, ето нещо също много хубаво. Това е захаросан мед. Той е захаросан мед, ако една жена, не дай си Боже, има киста на яйчниците, няма смисъл да ходи да я режат. Само когато сложи един тампон, обаче обязателно захаросан мед, влагалището вечерта и се вади след 7-8 дни, тая киста я няма. Или... Това звучи революционно. Ето това нещо, виждаш ли? Но и все пак лекарите да си кажат думата, нали? Че аз се притеснявам малко. Тук всичко това, което говоря, зад него има хора, като са излегували с телефонните номера. Тук няма приказки да се намираме от 1001 нощ. Става въпрос за конкретни неща. Е това нещо, видиш? Това е... С него се чупат орехи. Така, това се чупат орехи. Ако обаче има един човек, мен ми се обади един ендокринолог, каза: професоре, не мога нощно време да спра. Мускулни схващания, крампи и така. Така аз му казвам: виж какво? Вземи едно желязо. Като уред за изтезание изглежда. Вземи едно желязо, сложи по възглавницата и когато тебе те заболят
тия мускулни крампи. Хвани го и след една минута няма да имаш мускулни крампи. Той с ръка го хващаш? Да, с ръка го хващаш. Затова, защото пият магнезиеви препарати, които съсипват стомах. Това нещо не прави такива неща. След това... В дясно зеленото стръкче какво е? Така, сега, когато има възпаление на бъбреците и креатинина, който е показател за това колко силно е възпалението, пак няма смисъл да се пият антибиотици. Ще се използва шемшира и аз имам случаи, десетки случаи, в който креатинин 450, когато вече отива нататък към хемодиализа, към съсипване на тия бъбрици, сутрин като пие по една чаша топла вода, 600 грама съответно с няколко клончета и постепенно намалява. Ако обаче аз съм донесъл друго нещо, ето го, това е шипката, само че въззането е, тя знам дали се вижда, но не плодовете. Ако вие вземете корен, който е под земята, шипка на 250 грама и говорите в 3 литра вода, и когато той отива в последна фаза на развитие, отива в пиелонефрит и гломерулонефрит. Аз имам човек, който има и телефонния му номер, който 90 дни е лежал в болница и в крайна сметка се е излекувал. Така че тук няма, както се изразява един наш вожд Менди Капели, а тук има конкретно. И ето ви на вас, освен това са подредени заболяванията. Тук в тая книга има, аз 6 пъти с сина ми задаваме въпроса на хората. Искате ли да знаете как да се избавят от хапчета и от тия безсмислени диети? И отговаряме. Втория въпрос е, искате ли да знаете как да си набавите белтъчини, мазнини, въглехидрати, витамини, микро- и макроелементи, аминокиселини, хранейки се, защото това е уникално. Третия въпрос е, искате ли да знаете какви са лечебните качества на храните и с кои може да ги обединявате? Четвъртия въпрос, като искате да знаете и като знаете вече, обединявайте тия храни, които имат синергичен еднопосочен ефект лечебен и вие ще излекувате от над 200 заболявания. И петия въпрос е, искате ли да знаете кои храни ви разболяват? И шестия, който е още по-оригинален интерес, искаш ли да забави старението си, така че на 100 години да бъдеш все така хубава, пречиствайки регулярно организма от токсините, тежките метали и така нататък. И ето тук, ако има време да кажа още нещо. Едно изречение и финал. С вас времето никога не стига. Едното изречение, ако няма смисъл да ходиш на пилинг, да даваш 64 лева. Както си готвиш манджата на сина си, разреждаш това нещо и мажеш в продължение на 5 минути. Лимон. Да, с лимон. След 20 минути, вече като си подготвила манджата, режеш този картоф, защото това има числа реакция. След това мажеш 5 минути с този картоф, разреждаш на малки резенчета и след това 20 минути, обаче когато измиваш, няма да измиваш със сапун. След това вземаш зехтин, намазва си лицето и след 10-15, жена ми се обади на мен, една жена. Тук не мога да кажа нещо. Подмладих се. За диета за ослабване. Една жена е била на 100 кг, кръвното е било 220 на 120. Сега... Вие почвате в 9 часа и 3 минути най-интересното да казвате. Сега, вижте, вие, тия юнаци, които бяха преди мене, приказваха толкова много. Освен това, аз трябва да кажа, че ви гледам заради вас с Викторина, че те не могат да ги гледам. А вие не ми давате, дайте ми 20-30 минути. То има толкова неща да се кажат, още повече, че аз не можах да споделя всичко, но както и да е. В книгата го има всичко и пак ще ви каним. В книгата има всичко, често ни като си знаеш заболяването, отваряш на първата буква, намираш симптомите, след симптомите намираш... Това за диетата за отслабване има ли го вътре? Има всичко. Не, диетата за отслабване не мога да спомня. Сигурно има. Има я обязателно. Освен това, не може да се отслабва с гладуване. Твоя организъм иска всеки ден да има белтъчини, които изграждат мускулите и костната система. Има въглехидрати, които поддържат сърцето и мозъка. Трябва да има и мазнини, и витамини, и микро, така нататък. Да останем здрави след като сме отслабвали. Не можахме обаче да покажем основното, което е. Това е, понеже хората нямат пари, а и да имат, няма нужда,
как да измерят кръвното налягане. След малко ще ми го направите по време на новините. И аз ще споделям наистина, защото влязохме изключително много във времето на новините. И кръвната захар.